Така. Kia Sorento 2019 година, 42 000 км мили или около 60 000 км. Усещането за автомобила е като за нов, с оригиналните стелки. Всичко по колата работи без забележки. Car Audio, Android Auto и така нататък. Тук има един малък дефект, тъй като е от Флорида. Е малко напукано таблото, останалото е добре. 7-местен автомобил с доста пространство и както и отзад, така и на третия ред седалки. Почти всички екстри за модела. $3,3 литра, V6 двигател, 295 коня. Не е почистван двигателя, не е имал никакви течове. Колата е от Южен щат, съответно няма абсолютно никаква ръжда отдолу, може да се види. Нови летни гуми, долу-горе на около 10 000 км, предполагам, че са, защото грайферите са доста нови. И тук отзад, третия ред седалки с една лека маневра, така да го кажем. Хоп. И става един доста стабилен багажник. Както казах, всичко по колата работи. Като забележки мога да кажа, че има тук една дръскотинка. И това, което съм на 99% сигурен, че с едно пастиране ще излезе, защото лака само е паднал. Това е. Всичко друго работи перфектно. Ксенонови фарове, сензор за автомобил в мъртвата точка. Много приятен, хубав цвят. В общи линии това е. Автомобилът е много запазен, много нов.